Да се спънеш в собствената си сянка е почти толкова нелепо, колкото да си говориш с нея. Здравейте, Дисинта, аз съм Стан, а вие отново гледате Инстант. Преди да започна с обичайното си one-man шоу, искам да ви споделя за шницелската среща, която се проведе миналата седмица в Пловдив. Беше наистина много приятно да се видя с толкова много от вас, да се снимаме. Забавлявахме се с Диди, Павел Колев, Боби, Боряна и много други. Като изключим факта, че охраната и повечето чистачки не бяха очаровани от факта, че се снимаме и доста от народа около нас се беше скупчил само за да гледа Сеир, си беше супер забавно. Снимки от събитието, разбира се, може да намерите във Facebook страницата на Instant, която ако все още не сте посетили, не сте харесали, сте изгубили много. Та срещата на Диди определено си заслужаваше. Аз се радвам, че се запознах с него, с Павел Колев и с другите влогъри и разбрах колко прекрасни хора са всъщност. А сега да кажа, че дългоочаквания анбоксинг на iMac, който бях обещал, вече ще се състои. Ако разбира се успея да наместя парчетата на края на Final Cut. Така както се досещате, вече ще работя на него и няма да ми се налага да обработвам клиповете на любимия ми Power директор, който ми отнемаше скромните 8 часа само за да си нарежа клиповете. Сега ще ползвам Final Cut Pro. И понеже като ме гледате колко съм про, сигурно ще ми трябва време да свикна с тази програма. Да бъдете търпеливи, надявам се нещата да започнат да се случват малко по малко относно монтажа. Не че не съм супер развълнуван, но понеже на някой от вас може да не ви е интересен анбоксинга, съм го оставил за накрая. Така че ако искате да го видите, останете до края на предаването. Мисля, че Къси Вапцаров казваше. А сега да премина към нещо, което ми се случи преди 2 седмици някъде, когато бях за много кратко време на морето. Както ви споделих в предишния си клип, пътувах за морето за някъде около 3 дни и след като на първия ден времето не беше, как да го кажа, приветливо за плаж, реших да отида да посетя моловете в Бургас. Понеже беше най-близко до Несебъра, мола Слънчев бряг не струва. Та не отида, казва в мола, взех си някакви дрежки. Естествено, понеже съм просто и нетърпелив, исках още същата вечер да си изпробвам новите придобивки и да излеза и да ги поразхода. Всичко беше окей, само кецките, които си бях взел, бяха 43-ти номер. И когато ги мерих в магазина, леко ми убиваха. И ми бяха малки, но прецених, че може би ще се отпусна. Не се отпуснаха. В същата вечер, когато исках да ги изпробвам, бях на разходка в Несебър. А ако сте ходили там, знаете, че улиците, за да са по-автентични, са все още павирани. Павирани? Добре. Да вървях аз километър-два, обувките започнаха да ми предизвикват болка. Помислих си, че моите крака са дефектни, защото ми убиваха само на малкия пръст отстрани. Буквално имах чувство, че някой е сложил менгиме на малкия ми пръст. Както се досещате, вървях и правих доста некомфортни физиономии. Накрая вече, когато исках да се телепортирам в някоя кръчма и да си похапна, реших да погледна към обувките и на мястото, където ме убиват на пръстите, се бяха появили от двете страни на обувките по една дупка. Явно пръстите ми са си намерили пътя навън. Да, но това обаче не значи, че е спряло да ме боли. Не издържах повече. Дигнах си петите във въздуха и започнах да се опитвам да вървя. Ако някой ме е видял в този момент, може да е сигурен, че не съм луд реално погледнато. Да. Ходката ми наподобяваше на травестит, когато е в лош период. Общо взето успях да не се спъна в дупките и каманаците и когато се прибрах, хвърлих по най-бързия начин обувки. И на следващия ден отидох до Бургас да си взема нови 44-ти номер. Просто ми хареса модела и изглеждаха наистина удобни, ако са твоя номер. Втория път оцелих де. Та много внимавайте какъв номер обувки се взимат. Това беше една от малко по-стемите, които ви случва на морето, докато останалото беше пържене, пекане и всякакви други подобни занимания. Та сега дойде време за анбоксинга, надявам се да не щупя нещо и приятно гледане. И така, ето започваме. Това е кашона. Да, много приятна опаковка има този път. iMac-а. Това е една джиджавка, с която ще се опитам да разрежа тиксото. Получи се. Сега ето да видим кашона. За първи път пирамидална форма на пакетировката, за разлика от предишния модел на iMac, който беше квадратен. Къде е правоъгълен. Отваряме го надолу и първо аксесуарите. Това е безжичната мишка и безжичната клавиатура. Да, ето ги. Дизайн. Това е Apple. Доста са леки, компактни, да. Това е мишката. Да, опа. Пуснахме. Нали? Вътре какво има отдолу? Освен клавиатурата, има пакет с Apple стикери, логото и тези неща. Тук имаме стереопор, който придържа
самото тяло на компютъра. Изваждаме го внимателно. Отзад имаме Power Cord. Опа. И него го оставяме на страна. Сега трябва да отбележа, че това е 21-инчовия модел, който не е бейслайна, а кастъм. Поръчах си кастъм с Fusion Drive, където производителността е доста по-висока. Като цяло скоростта за опериране с програмите е доста по-бърза, защото съчетава SSD и ротационен драйв. Така, сега се опитвам да разопаковам отзад лепенката, която се оказа доста упорита. Не исках да съсипя опаковката, не че след това няма да е фърла, но все пак. Опитах се да го измъкна, така да го съблека самия iMac. Както казах, това е 21-инчовия модел, който е къстъм. Малко го изпуснах, но нищо му няма. Изглежда страхотно, стои страхотно, като цяло добро украшение, както виждате. И това беше всичко от мен за този епизод. Не забравяйте да се абонирате за мен в YouTube, да посетите и да харесате страницата ми в Facebook, също така да ме последвате в Twitter и да се абонирате за мен в Vlogbox. Аз отивам да се боря с Final Cut Pro и да видя какво толкова не им харесвате на ябълките.